Добър вечер, господин Вълканов. Добър вечер. Николай Вълканов от Института за пазарна икономика, с когото редовно коментираме това, което става в агросектора. Трябва да кажем, че всички браншови организации от земеделието, от селското стопанство казаха, че не са съгласни с тази концепция за директните плащания. Така че правителството си остана на политическо взетото решение, докато хората, които са на село, казват, не, това не е правилно. Какво предстои от тук нататък според вас и в кое е коренът на тази глухота на правителството към агросектора? Да кажем, че ситуацията не е точно така. Имаше обща позиция на 10 асоциации, ако се не лъжа, от всичките 70 и няколко, които има в нашето земеделие, които наистина излязоха с една обща позиция, в която призоваваха да се изчака още малко и Министерството да не бърза с приемането на тази концепция. Първото, което обаче, това е невъзможно, тъй като на 1 август ние трябва да изпратим в Европейската комисия решенията, какво смятаме да прилагаме за следващите 7 години. И другото, което е, асоциациите наистина за първ път, може би, имаха възможност да участват активно в диалога. Естествено, че не всичко, което те са предложили, е било прието. Естествено, че не всички техни предложения са били толкова добри. Това естествено по никакъв начин не било да звучи като някаква индулгенция за Министерството на земеделието. То също имаше доста кратък срок да свърши своята работа. Или по-точно доста кратко време се опита да концентрира решенията, въпреки че имаше повече време. Нека не забравяме, че при наличието на 70 организации за такава държава като малка като нашата, е много трудно да имаме обща позиция, която да удовлетворява. Обаче, общото беше тяхното недоволство от това, тези обещани от ДПС в навечерието на изборите, 1250 евро да бъдат разпределени на малките, на калпак. Да. И днес, апропо, аграрният министър в оставка каза, че няма това да бъде такова, да го наречем, политическо предизборно раздаване, но все пак тревогата остава. Ако трябва да обобщим основните притеснения, поне по начина, по който аз ги виждам, те са свързани с три неща. Част от едрите производители наистина се притесняват от наложеният таван на субсидията над 300 000 евро. Но честно казано, това не би трябвало да буди кой знае какво огромно притеснение, защото по различни изчисления става въпрос за между 2 милиарда и половина между 2 милиона и половина и 6 милиона на година до 2020, които да бъдат разпределени върху около 70 стопанства, ако се не лъжа, които така или иначе получават значителни средства. Имайте предвид, че голяма част от най-дърте стопанства много отдавна са разделени в различни юридически лица с различна управа. Тоест, това е заобикаляне именно на възможностите да бъдат концентрирани големи финансови средства. В някакъв смисъл, да, в друг смисъл е чисто оперативно и се е случило много преди 2011 година, която ще бъде референтната, за да се следи за изкуствено раздробяване на стопанства. Но така или иначе, загубите за всеки един индивидуален фермер, от който попада в този списък, смея да кажа, че не са толкова плашещи. Още повече отдавна говорим за едно справедливо разпределение на субсидиите. Вторият по-сериозен проблем от чисто оперативен характер е начинът, по който те наречените зелени плащания ще бъдат разпределени, т.е. изискванията, които трябва да се покриват. Тук съм абсолютно прави колегите от земеделския бранш, които казват, че много по-рано е трябвало да бъдат ясни изискванията, тъй като там има едни чисто технологични изисквания, на които те трябва да договарят, за да засеят пък и така нататък. Те могат да постигнат оптималното разпределение. Те би трябвало от тая година още да заложат в своя план за развитие на стопанството каква част от площите ще бъдат под обхвата на това зелено плащане,
коя част от площите в какви култури се попада, тъй като има изискване за диверсификация минимум три култури. За да завършим. Да. Тъй, че тук наистина има съществен въпрос и третия наистина дали ще дадат 1250 евро на калпак, което би било пагубно, ние няколко пъти сме го коментирали вече. Добре, ама какво предвижда тази концепция, която... В интересната концепцията, която е приета, поне това, което съм виждал аз черно на бяло, там не е записано, че ще дава твърда сума 1250, която да е плоска. Но честно казано, нали винаги има възможност за лавиране и какво ще бъде окончателното решение, аз на момента не мога да се нагърба да кажа. Със сигурност, ако се дават равни суми 1250 на най-древните стопанства, това ще повлече много сериозни проблеми със себе си. И още повече пък, че агробизнеса казва, окей, нека да ги плащат, но пък тези, които ги получават, да бъдат така любезни да се регистрират по наредбата и да плащат осигуровки и данъци. Това е всъщност голямото възражение срещу тези 1250 евро. Абсолютно да. Вижте, винаги, когато става въпрос за една огромна сума пари, която трябва да се разпределя под формата на субсидия, невъзможно е просто да се измисли перфектната схема, която да не може да бъде заобиколена. Просто това са недъзите, с които самото субсидиране върви. И за съжаление, винаги ще има... Обратна страна на медала. Абсолютно. Много ви благодаря, Николай Балканов, анализатор от Института за пазарна икономика.